За последните 5 години светът се промени до неузнаваемост. Обичайните ориентири се размиха. Старите правила не работят така, както преди. А стабилността се превърна в илюзия. Преди реалността се подчиняваше на логиката, порядъка и даже на някаква предсказуемост. Сега тя все по-често напомня на сън, с елементи на хаос, случайност и странни закономерности. Ние живеем в епоха на преход, когато обичайното отвън губи силата си, а главното внимание се премества навътре. Това, което ни се е струвало външно управляеми обстоятелства, се смени на необходимостта от управлението на вътрешното състояние и точката на фокуса. Вселената сякаш меко, но настойчиво ни побутва към пробуждане, към преосмислене, към завръщане към себе си. Моделът реагиране на обстоятелства повече не работи. Сега печели този, който е спокоен, осъзнат и умее да избира не действие, а състояние. Това, което по-рано изискваше сила на волята, сега изисква сила на духа. Енергията се премести. Вниманието се превърна във валута. Идеите станаха материални, а намерението – жизнен фон. Ако преди ключ беше контролът, сега – отпускането. Ние сякаш се оказахме в междинното състояние между съня и явното, между автоматизма и осъзнатостта. Хората чувстват това на нивото на тялото. Скокове на кръвното налягане, безсъние, апатия, тревожност. Но причината не е в физиологията. Причината е в разрушаването на старите енергийни структури. Старата версия на човека е остаряла. Нужен е апгрейд. Именно за това говори Вадим Зеланд в новата си книга «Трансърфинг към себе си». Това не е продължение на класическия трансърфинг. Това е ново ниво. Не управление на реалността, а управление на себе си в реалност от нов тип. Ако преди се пробуждахме като личности, сега дойде време да се пробудим като дух. По думите на Зеланд започна преход. Този термин лесно може да се отнесе към езотериката, ако не бяхме започнали да усещаме върху себе си неговите последствия. Обърканост на съзнанието, постоянни промени в настроението, умора без причина, загуба на концентрацията. Това не е просто влияние на стреса или информационното претоварване. Това е смяна на честотата на битието. Това, което по-рано е било енергия на действието, сега е станало енергия на състоянието. И в тази промяна се крие главното предизвикателство. Човек, привикнал да се бори, напряга и контролира, се оказва в пространство, където усилията нищо не дават. Старите инструменти повече не работят. Намеренията все още действат, но сега те отстъпват по значимост на състоянието, в което се намира човек. Ако по-рано можеше да се достигне нещо чрез воля и логика, то сега е нужно да се действа не чрез ума, а от дълбочина. Не да мислиш, а да бъдеш. Не да се стремиш, а да съответстваш. Докато се отъждествяваш с персонажа, който играеш, ти спиш. Когато осъзнаеш, че можеш да наблюдаваш отстрани своето аз, ти се пробуждаш. Именно това предлага Зеланд.
да се научиш да виждаш момента на заспиване и да излизаш от него чрез пробуждане в духа. Той говори за точката на духа, като изходна точка зад пределите на тялото, ума и личността. Това не е метафора, а енергетическа реалност, която може да се усети. В обичайния си живот ние действаме като ботове, като персонажи от филм, живеещи по сценарий. Автоматични реакции, заучени фрази, поведенчески модели. Всичко това са признаци на сън. А да се събудиш, това значи да излезеш извън рамките на сценария. Да осъзнаеш, че ти не си тяло, нито ум и даже не твоите спомени. Ти си осъзнаващото присъствие, енергия, намерение, дух. Ти си всичко, което някога е било, всичко, което е и всичко, което някога може да бъде. И само когато действаш от тази точка, ти си свободен. Това не значи, че ти ще станеш всемогъщ в твоя физически свят. Това означава, че ти ще получиш правото да избираш не ситуацията, а своята позиция в нея. Не резултата, а своето отношение. Не реакцията, а осъзнаването. И това ще те направи неуязвим. Защото външният свят може да се руши. Приятелите могат да те предадат. Парите имат свойството да свършват. Но ако ти стоиш в точката на духа, ти не се колебаеш, не страдаш, а наблюдаваш. Ти не си в паника, ти си в потока. Ти не си в съпротивление, ти си в намерение. И именно това позволява да твориш своята реалност. Не чрез сила, а чрез настройка. Защото ти получаваш не това, което искаш, а това, на което съответстваш. Това е ключът. Вселената не изпълнява желания. Тя отразява вибрации. Ако ти си изпълнен с тревога, съмнение, вина, ти получаваш обстоятелства, съответстващи на това състояние. А ако в теб е покой, яснота, благодарност, ти получаваш потвърждение на тези вибрации. Ето, това означава трансформация чрез присъствие, чрез управление на своето внимание. Вниманието, това е енергия. И това, към което го насочваш, получава сила. Докато ти направляваш вниманието си върху проблемите, ти ги подхранваш и усилваш. Докато въртиш главата си сценария на поражението, ти го устройваш в своята реалност. Но достатъчно е да забележиш, че ти отново спиш и ти се събуждаш и можеш да направиш избор. Самият факт на осъзнаването, това вече е победа. Вече е изход от затвора. И колкото по-често ти проследяваш тези моменти, когато си управляван от емоциите на автомат, толкова повече ти влизаш в това състояние на господар на своята реалност. Именно в това се състои същността на новата игра. Не в това да побеждаваш другите, а да престанеш да губиш себе си. Повече не е нужно да се бориш за резултат. Нужно е да премахнеш вътрешната борба, да прекратиш конфликта със себе си, да престанеш да изискваш. Да си спомниш, че ти не си роб на обстоятелствата, а ти ги създаваш. Това се случва не от ума, а от дълбоката вътрешна настройка. Защото умът се съмнява, той спори, обезценява. А духът просто знае,
без обяснения, без аргументи. Ако ти се научиш да слушаш тази тишина вътре в себе си, повече няма да е необходимо да се ориентираш по чужди съвети, стандарти или правила. Ти ще започнеш да живееш от състоянието на потока, от състоянието аз съм. Без напрежение, без борба, без необходимост да доказваш каквото и да е. Доказва този, който се съмнява. А ти знаеш. И това знание е покой. В това се заключава парадокса на новото време. Колкото повече отпускаш, толкова повече идва. Колкото по-малко се бориш, толкова по-лесно достигаш. Колкото по-малко искаш, толкова по-бързо се реализира. Защото ти преставаш да създаваш пълнина от важност, на която трябва да се изкачиш. Защото всъщност пълнина няма. Има само равнина, по която можеш да вървиш леко и свободно, ако отпуснеш страха, очакванията и изискванията. Ти можеш да вземеш лесно своето, ако съответстваш на състоянието, в което всичко е лесно. И това не е самозаблуда, това е закон на отражението. И ако ти си разбрал това, значи ти си се пробудил. И от тук насетне всичко е в твоите ръце.